в който ние възпоменаваме покойните. И ето това, което ми подсказа Светия Дух че е нещо много интересно. Да правим помен за умрелите, това е възможно само когато вярваме, че те са живи. Този парадокс на пръв поглед потвърждава дори повече от обикновената човешка интуиция, отколкото от църковното учение. Знаете ли защо? Защото ние тук живеем, трудим се, работим и в този свят ние често пъти усещаме и достигаме до нашите лимити, до нашите граници, до това, което не можем да преминем. Но ето, нашата вяра ни казва, че този лимит, тази граница е нещо, което може да бъде преминато. И всъщност, идването на Божия Син, идването на Христа в нашия